Добър вечер. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. До сутринта на много места в страната ще продължи да превалява, но вятърът ще отслабне и ще се ориентира от северозапад. Минималните температури утре ще са между 12 и 17 градуса, максималните между 22 и 27 в комбинация с слаб до умерен северозападен вятър. През деня облачността бързо ще намалее и в следобедните часове над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. И по Черноморието сутринта облачността ще е значителна, но след обяд и там ще се разкъсва и намалява. Ще духа до умерен северозападен вятър, а вълнението на морето ще отслабне. В планините ще бъде с променлива облачност, която в следобедните часове също ще се разкъсва и намалява. Ще бъде ветровито с умерен по високите части, временно силен вятър с посока все още от югозапад. Температурите и там съвсем слабо ще се понижат. И към времето в Европа сега. В широки граници ще останат температурите на континента и утре. В много райони ще бъде с валежи от дъжд, по-значителни и в Португалия и в Великобритания. Слаби превалявания ще има в западните части от Балканите. У нас и в неделя, и през първите два дни от новата седмица ще се задържи слънчево с изключение на източните райони, където ще има повече облаци, мъгли и дори слаби рамежи. До сряда температурите ще останат почти без промяна. И преди да се разделим, припомняме, че рано сутринта в неделя, 29 октомври, ще преминем към зимното часово време, връщайки в 4 часа стрелките на часовниците с 1 час назад. Желая ви спокойна нощ и хубави почивни дни!